Седмица след спирането на снеговалежа, голяма част от русенските улици все още не са почистени. Още по темата след малко в емисията. Добър вечер, вие сте с новините на телевизия ТВН, аз съм Николай Ангелов. Драгажни фирми готови да блокират река Дунав. Нови условия са задължителната застраховка гражданска отговорност от тази година. Русе може да има инвитро клиника още тази година. Седмица след последния голям снеговалеж на Русе, огромни преспи все още задръстват улиците. Дори и пешеходците не могат да се придвижват спокойно по заледените и непочистени тротуари, а пред община Русе има големи купчини сняг. Още по темата ще научим от нашия репортер Магдалена Минкова. Добър вечер, Маги! Добър вечер, колеги! От седмица започва извозването на снега от центъра на Русе. Инициативата е направена с цел разчистване на паркоместата, за да могат русенци да ги ползват. Днес нашият екип провери какво се случва в крайните квартали на Русе. Какво видяхме, вижте в следващото видео. Русенци все още не могат да се движат нормално по тротуарите заради непочистения сняг. Заради това хората рискуват живота си, преминавайки между автомобилите по пътното платно. Повече от седмица след като снегът спря да вали, пешеходните зони в Русе остават непочистени. Напълно ненормално е и това мисля, че е традиция в нашия град години наред. Проблемите са не само с преспите, проблемите са и с мечовете, които след това камерата може да ги покаже. Лично аз искам да ходя с каска. За мен този град има само големите претенции да е град на свободния дух. Управлението на този град е на града на освободения от дух. Не липсват и инциденти, при които пешеходци падат по заледените улици и непочистените зони. Хората коментират, че не е нормално тротуарите да продължават да са затрупани и заледени, след като вече не вали сняг. Ето, погледнете от среща, няма даже никаква пътека пешеходците. Всичко живо върви долу на платното, което създава големи усложнения. Редно и след като снеговалежа приключи много отдавна, преди седмица и повече може би, редното и да се вземат някакви мерки, да беше почистен до момента, поне пешеходците да върват по-спокойно. Съпругата ми даже оня ден падна на земята, едва не се счупи ръката. И едва ли не, никой нищо не посреща. Отиваш после, плащаш си лекарства, гипс, това е. От общината се заканиха да санкционират фирмите, ангажирани с снегопочистването заради несвършена работа. До момента екипа ни няма информация дали наистина са били наложени санкции. Сега тук до мен е Георги Игнатов, директор на дирекция екология и транспорт. От него ще научим как върви разчистването в града. Добър вечер, господин Игнатов. Добър вечер на вас и на зрителите на ТВН. На какъв етап е чистенето на малките улици? Продължава чистенето на малките улици, тъй като се започна от централната градска част, т.е. освобождаването на паркоместата, които са платени и би следвало да бъдат почистени, т.е. граждани да получат услугата, която те заплащат, те да бъдат почистени. И поетапно диапазона се разширява, като преминава към страничните квартали. Ще има ли изнасяне на сняг от тях? Има изнасяне на сняг, пак ви казах, като приоритетно беше тук. Там, където се освобождават, където може да работи техниката, тя се събира. На този етап, тъй като времето така се затопли, т.е. естествено снегът се топи, снегоизвозването е преустановено, така че само се събира на определените места. Има ли наложени санкции на фирмите, които са ангажирани с снегопочистването и ако да, какви са те? Тепърва предстои обработването на документите, т.е. актовете, които те ни предоставят, се сравняват с констатациите, които са направени от служителите на отдела екология. Там, където има констатирани пропуски, несвършена работа, те няма да бъдат заплатени. Благодаря ви. Екипът ни ще продължи да следи темата с снегопочистването. Това е от тук към вас, колеги. Благодаря ти, Маги. Магдалена Минкова на живо от площада пред община Русе. Увеличаване на полиците за задължителната застраховка гражданска отговорност предстои съвсем скоро. Поскъпването обаче ще засегне само водачите, които имат зад гърба си актове или катастрофи.
С промените в закона за движение по пътищата, екипите на КАТ ще имат възможност да свалят номерата на автомобилите на място при неплатена застраховка гражданска отговорност. Досега за подобно нарушение имаше само парична санкция. Освен да се заплати застраховката, нередовните водачи ще трябва да преминат по каналния ред за нова регистрация и издаване на нов талон. Според русенци, рестрикциите са и добри, и доста сурови. За свалянето на табелите смятам, че е прекалено крайно. Има и други начини за събиране на глоби и наказване на нарушителите. Редно ли е да се свалят табелите? След че е редно, да. Има много безотговорни шофьори и да се наложат такива санкции е единствения начин. Да ми бръкна в джоба, иначе хората няма да се замислят въобще. Така че аз съм съгласен. Надявам се мене да не ме хванат. Очакват се обаче и добри новини за шофьорите, които нямат пътно-транспортни произшествия, коментира застрахователният агент Венцислав Великов. Очакваме до края на календарната година да бъде въведена системата бонус-малус, която ще даде възможност да сегментираме риска съответно цената на ниво автомобил, т.е. да продаваме по-скъпа гражданска на автомобилистите, които имат пътно-транспортни произшествия и по-евтина на тези, които нямат 5-5. Това също е стъпка в правилната посока, там където действа тази система бонус-малус, това е в цяла Европа и в целия цивилизован свят, се наблюдава намаляване на пътно-транспортните произшествия. По думите на Великов, с промените шофьорите ще бъдат доста по-внимателни, особено ако знаят, че ще им се налага да плащат в пъти по-висока застраховка заради нарушения на пътя. Над 100 кораба са готови да изварят драгажните фирми по Дунав, с които да блокират плавателния път по реката. Това ще се случи веднага след като спрели доходът, ако държавата не вземе мерки и не намали увеличените такси за добив на инертен материал. Това заяви директора на Дунавски драгажен флот в Русе Валерий Иванов. В края на миналата година, на 29 декември, правителството в оставка на Бойко Борисов изведнъж повиши рязко таксите и от 1 януари 2017 драгажните фирми трябва да плащат по 2,55 лева на кубик инертен материал, вместо досегашната сума от 1 лев. На всичкото отгоре е второто поскъпване за последните 5 години, след като през 2012 година таксата скочила 10 пъти. От 10 стотинки на 1 лев, разказа днес директорът на Дунавски драгажен флот в Русе Валерий Иванов. Затова фирмата готви протести, а ако се наложи, ще блокира и плавателния път по Дунав. Протестът е крайно действие, а иначе на интересува главно отмяната на това, според нас, брутално увеличение на таксите за изземване на наносни отложения от река Дунав. Добива на инертни материали от река Дунав няма нищо общо с добива на инертни материали от вътрешните водоеми, от вътрешни малки реки, от язовири, от сухоземни кариери, защото той се извършва с много сложна технология. Това са наукофови дълбачки, кораби, шлепове, баржи. Русенската фирма разполага с 20-на плавателни съдове. Две дълбачки, 5 кораба и 11 баржи. Това е напълно достатъчно да се блокира плавателния път по Дунав. В Силистра, Свищов и другите градове по реката също има драгажни фирми, като общо всички разполагат с над 100. В момента корабите стоят в замръзналия лиман на драгажния флот. Ледоходът и без това е блокирал Дунав, но ако няма реакция от държавата, веднага след като реката бъде отворена, ще бъде затворена отново, заплашва Иванов. Ако не чуят нашия призив и нашата молба, няма да се спрем пред нищо. Ще преградим Дунава. Казвам го съвсем сериозно. Имаме всичките мощности да преградим Дунава и да направим цирк невиждан. Увеличението на тези такси е подигравка с работещите в сектора, а те съвсем не са малко. От Асоциацията на дунавските драгажни предприятия вече са изпратили протестни писма до правителството, парламента и новия президент Румен Радев, като настояват да се отмени това решение. Те са обяснили на новия президент с какъв проблем може да се сблъска с формираното от него служебно правителство. Очаква се реакцията на управниците. Екипите на Регионалната инспекция по околната среда и водите не са установили нарушения на фирмите в града след получените сигнали за замърсяване на въздуха в понеделник вечерта и вчера сутринта. Както вече съобщихме, зрители на ТВН сигнализираха за неприятни миризми в района на улица Доростол и по булевард при Дунавски.
Според сигналите на русинци, се усещала добре познатата миризма на бакелит, особено във вечерните часове в кварталите Здравец и Възраждане. След получените сигнали от граждани на зеления телефон и от екипа ни, вчера екипите на регионалната инспекция по околната среда и водите са направили обходи на източна промишлена зона. В района на ТЕЦ Исток е била усетена миризма на мазут. При проверка на дружеството е констатирано, че в понеделник е извършена регулярна доставка и разтоварване на гориво. В момента на проверката е осъществявано подгряване на субстанцията в съответните резервуари. Не са усетени нередности в технологичните режими на дружеството. По данни на инспекцията, посоката на вятъра е била запад и югозапад. Затова миризмите са били усетени в района на източна промишлена зона. Нарушения и изпускане на вредни емисии обаче не са били открити. Русе може да има инвитро клиника към акушерогинекологичния комплекс още тази година. Това съобщиха от лечебното заведение. Към момента семействата от града и региона се насочват към клиники основно в столицата. Към момента комплексът разполага с всичко необходимо за изграждане на инвитро клиника. Липсва само апаратура, за закупуването на която са необходими 300 000 лева. Преди дни ръководството на комплекса е получило уверение от кмета Пламен Стоилов, че тази година сумата ще бъде предвидена от общината и апаратурата ще бъде закупена. Така на практика на семействата с репродуктивни проблеми от града няма да им се налага да ходят до други градове на страната за процедурите. От АГ комплекс се допълниха, че имат подготвени кадри, както и необходимите зали. Тази година в общинския бюджет отново ще бъде предвидена сума за подпомагане на двойките, на които предстои да бъдат направени инвитро процедури. Тя ще бъде в размер на 50 000 лева и ще покрива само част от изследванията, които трябва да бъдат извършени. Подлезът край математическата гимназия в Русе чака ремонт повече от 30 години. До момента пари за завършването му все не се намираха. Изискванията за подлезът са били едни, но и тогава и в момента той не отговаря на новите изисквания. С времето самото пускане и неговото завършване се оказва изключително трудна задача. Разбира се, ние сме и пряко заинтересовани, тъй като имаме ученици 5, 6, 7 клас, които се налагат да пресичат булеварда и в момента в близо до сградата пресичането не е уредено. Има една пешеходна пътека, но ние до сега, последните 10 години, имаме 3 случая на ученици, които пострадаха, макар и леко, точно на пешеходната пътека. И за нас е много важно, очаквам с нетърпение, да бъде пуснат в действие подлеза. Заради засиления трафик на булевард Скобелев има монтирани 2 легнали полицая с цел намаляване на скоростта на преминаващите автомобили. В района ежедневно преминават десетки русенци и немалко ученици. Не работи то от години, не от сега. Той изобщо има ли държава, има ли управление? Няма. Няма. Език да вас младите. То ми направено трябва да работи, защото хората от тук той не може да пресече от татък, на другата пресечка. И нещо трябва да се направи, да стопанисва. Тук вървят и възрастни хора, и пенсионери, и ученици, и движението е доста силно тук. Затова би трябвало общината да вземе мерки да го направи. Той е почти готов, трябва само малко повече желание и работите да станат. Според намерението на общината, финансиране за завършване на съоръжението ще бъдат осигурени още тази година, а средствата ще бъдат най-вероятно с проект. А сега поглед към новините от страната. Със свой указ президентът Румен Радев разпуска 43-тото Народно събрание на 27 януари. Държавният глава насрочва парламентарни избори за 26 март. С друг свой указ президентът назначава Огнян Стефанов Герджиков за служебен министър-председател на България. Официалната смяна на властта ще стане в петък. На последното правителствено заседание в Министерския съвет днес премиерът в оставка Бойко Борисов пожела успех на служебното правителство. Направихме доста, сигурно можеш и повече. Да пожелаваме успех на служебното правителство. Най-вероятно в петък ще стане смяната, така че имайте готовност. Излишъка към януари ще достигне милиард, така че всякакви оценки от нашите опоненти се надявам да постигнат нашите резултати и тогава би ги приел с радост.
51-годишен мъж от Велико Търново, изпаднал в състояние на мозъчна смърт, спаси два живота. Това е първата донорска ситуация от началото на годината в местната болница. Бъбреците на мъжа са били присадени на пациенти от Тутракан и от село Мусомище. В момента на трансплантация очакват над 1000 българи. На 22 януари пациентът е изпаднал в мозъчна смърт вследствие на масивен исхимичен инсулт. Въпреки грижите на медиците, след констатацията на смъртта, близките вземат хуманното решение да дарят органите. Така спасяват живота на други двама тежко болни. Изследванията показали, че сърцето и черния дроб на донора не отговарят на критериите за присаждане. Експлантацията на бъбреците е извършена на 23 януари от екип на Университетска болница Света Екатерина, дошъл на място в старата столица. В София са извършени двете трансплантации и така чрез донорството са спасени два живота. Спешна нужда от кръводарители с група А обяви кръвния център на областната болница в Велико Търново. Причина за това е многократното кръвопреливане за пациенти от стационарите в областния град и от Горна Оряховица, което се е наложило в последните няколко дни. Лечението на пациентите продължава въпреки драстично намалелите запаси в болницата, затова от отделението призовават гражданите да се отзоват в благородната кауза. Трансфузионната хематология в старата столица отправя призив към желаещите да помогнат, като дарят кръв в удобно за тях време от 8 до 13 часа на място в стационара в нова болница. Нуждата е предимно от кръводарители от група А, но въпреки това няма да бъдат върнати доброволни дарители от всички от други кръвни групи. Медиците припомнят, че минималният срок между две кръводарявания е поне 2 месеца. Дарителите трябва да са здрави, да не приемат никакви медикаменти, да са на възраст между 18 и 60 години, хапнали и добре отпочинали. Според Кодекса на труда и наредбата за работното време, всеки от тях ще има право на 2 дни платен служебен отпуск. Декларация против изграждането на бежански центрове от отворен и затворен тип и заселване на нелегални имигранти на територията на община град Добрич внасят в местния парламент съветниците от ВМРО. Въпреки че към момента няма конкретно заявено правителство на намерение това да се случи, те настояват Общинския съвет да приеме документа. Преди всичко тази декларация е един превантивен акт в защита на обществени интереси на преобладаващото обществено мнение, което е против изграждане на бежански центрове. Няма как добричките данъкоплатци да плащат и няма основания да плащат за издръжката на хора, които нямат нищо общо като етнически произход, като културни и религиозни виждания с традиционните за България и за Добрич и за Добруджа етнически общности. Подобни декларации вече са приети в десетина български общини. Николов е убеден, че ще се приеме и в Добрич, въпреки че няма правна тежест, но изразява волята на гражданите. Не мисля, че гражданите на Добрич трябва да бъдат изправени пред подобна заплаха. Те наистина се притесняват, наистина не желаят да съжителстват с такива нелегални мигранти. Освен това, много добре знаем, че присъствието на големи мигрантски групи, аз говоря за мигранти, защото това не са бежанци от война, а това са икономически мигранти, е сериозен риск за прокарване на идеите на радикалния ислям. 20-годишен мъж от село Златия беше осъден за кражба на медни електропроводи. Съдът му даде присъда от 8 месеца с 3 години изпитателен срок. Районният съд в Добрич го призна за виновен в това, че на 7 срещу 8 май 2015 година в село Златия е откраднал 420 метра меден електрически проводник на обща стойност 1430 лева. Младежът се покатерил на стълба и с клещи първо срязал 60 метра проводници, които захранвали с електричество два имота в селото, а след това още 360 метра от уличното осветление. Възнамерявал да продаде откраднатото в Добрич, но точно в този ден полицията извършвала проверка в пунктовете за изкупуване на метали и той бил заловен. Делото беше гледано по съкратената процедура. Пред съда младежът заяви, че съжалява и се разкаива за стореното. Той има чисто съдебно минало, срещу него не се водят други производства. Признал е вината си и вече е изплатил част от нанесените щети. Наложената му присъда подлежи на обжалване. Районният съд разпореди откраднатите проводници с тегло 11 кг и половина да бъдат предадени в пункт за вторични суровини, а получените средства да се внесат в полза на бюджета на съдебната власт.
Няма нарушения при калкулирането на декемврийските сметки за ток на трите електроразпределителни дружества. Това са показали проверките на Комисията за енергийно и водно регулиране до момента. Проверката е била съвместно с екипи на Министерството на енергетиката, след като дружествата предупредиха, че сметките ще бъдат по-високи заради застудяването. От дружествата припомниха, че заради високите сметки клиентите им могат да се възползват от разсрочено плащане, за което трябва да подадат молба. Община Шумен подписа договор с Министерството на регионалното развитие и благоустройството за отпускане на още 320 000 лева за проектиране на пречиствателна станция за питейни води. Не сме на фаза. Общата отпусната сума е 400 000 лева. Миналата година са изразходвани 80 000 лева, а сега общината ще получи остатъка от 320 000 лева. До края на месец февруари ще трябва да бъде завършен работният проект. И ще имаме вече възможност за търсене на финансови средства за строителството на пречиствателната станция за питейни води. Все още не е ясна стойността на нужните средства за изграждане на съоръжението. Програмната му стоеност, сега очакваме, като приключи проекта, тогава те ще ни кажат. Но сравнително по-ниска ще е от площадката, която беше определена първоначално. С най-малко 3 милиона лева от първоначалните разчети ще се намалят разходите по строежа на пречиствателната станция. Водата ще бъде пречиствана по нова технология. Тя ще бъде като технология същата, тъй като тая технология е защитена в Министерството на регионалното развитие. Същия принцип на пречистване на води. С хлор, чрез хлор, хлориране. Така казвайки с хлор, не е това същото, което сега се прави. Отива се и се хвърля една кофа с хлор, а е съвсем нова технология. По първоначални данни, около 25 милиона лева ще са необходими за изграждането на пречиствателна станция за питейни води в Шумен. 192 000 лева отпуска Министерството на енергетиката на община Шумен за газификация на още две детски градини в града. Анексът към договора беше подписан вчера в столицата от заместник-кмета Боян Тодоров. От общо 16 детски градини в Шумен газифицирани са вече 13. Съществуващият договор е изпълнен успешно и затова Енергийното министерство отпуска още средства. Община Шумен беше класирана на първо място и вчера подписахме този договор и бяха отпуснати тези 192 000 за газифициране на още две детски градини. Използвам възможността да се извиня на всички родители за неудобството, което създадахме по време на ремонта на тези три градини, които приключи ремонта, но ако не бяхме започнали да реализираме проекта, имаше опасност да загубиме средствата. Ремонта стартира в филиала на детска градина Космонавт и детска градина Пролет на Дъга. По новия анекс сроковете също са кратки. От администрацията се надяват да няма обжалване на предстоящите процедури, защото това би попречило работите да се свършат в срок. Ще има избор на изпълнител, отново обществена поръчка и до 30 края на април, трябва да сме приключили. С газификацията, да, тъй като тогава изтича програмата и е последния срок. До 18 април трябва да приключим всичко, да сме готови и затова може би пак ще създадем някакво неудобство в тези градини, в които ще правим ремонта, но трябва да усвоим средствата. Само една детска градина няма да се отоплява на газ. За нея ще се търсят допълнителни средства. Има опасност от измръзване на рапицата. Причините – ниските температури и в същото време тънката снежна покривка на някои места. Още за притесненията на земеделците вижте в репортажа на кореспондентите ни от Силистра. Опасност има само за площите с рапица, където до началото на зимата растенията не са навлезли в фаза на формиране на листна розетка. По-голямата част от посевите обаче остават защитени. Рапицата, ако бъде оголена по този начин, измръзва листната маса и ще има проблеми за коренната система. Не се знае дали се възстанови. Ако бъде открита... Към момента няма опасност от измръзване на останалите есенни култури, успокояват агрономи. Условията за презимуване на посевите се оценяват от анализаторите като задоволителни. Добрата снежна покривка е предпоставка за влагозапасяване в дълъг период от време. В смисъл такъв, поради голямото засушаване, знаете колко време нямаше нито дъжд, нито сняг. Сега в момента с този сняг ще има добро влагозапасяване. Агрономи твърдят, че българските сортове пшеница са устойчиви на студ. Голяма част от земеделците обаче предпочитат френските.
За тях не знаят как ще се справят с трайно минусовите температури. Разчитат, че пшеницата е зимна и се надяват да докаже устойчивостта си. В противен случай за земеделците се очертават сериозни разходи, а щетите е възможно да са за цялото селско стопанство. И в края на емисията една спортна новина. Григор Димитров разгроми с 3-0 белгиеца Давид Гофен и ще играе полуфинал на открито първенство на Австрия по тенис. Българинът игра спокойно, уверено и през цялото време превъзхождаше съперника си. Още в първия сет Григор поведе с 3-0 гейма, за да го спечели с 6-3. Българинът спечели втория и третия сет съответно с 6-2 и 6-4. Това бе негова 10-та победа за тази година. На полуфинала в петък Григор Димитров ще срещне Рафаел Надал. С тази информация се разделяме. Още новини от региона и страната ще намерите на нашия сайт tvn.bg. От мен Николай Ангелов и екипа ни спокойна вечер. Останете в програмата на TVN.